Still checking if the place still cold. Moving in the way, no place, no snow. Straight chilling with my nigga. Ooh. Ебре. Сезон успел. Бах, ты сплизня, ганг. Не, сам он дитя как упаш. Эхи. Как во? Чекай, не. Бах, ты сплизня, ганг. Преди да си отваряш мръсната остая да прикажеш просто ти преди да си тръгнал от джанглара. А, да си ще да. Ева отзад е, ехо! О, не виждам, сори. Здесь че. Че е близко. Не сега така да бъдам. Не си се ябва. Курво ела. Айде, умирай. Решай, той няма флаш. Нито игнайт. Е, не. Дихай. Не! Ай, не се отказва мамицата му. Всичко е вредено. Чакай! Прави тъче! Там му пият! Не знам, ама представям си го как сиди от тях крещи пред компютъра. Аквар! Та много тигавата. Идвам на помощ. И то си гледай той. Динджер. Гледа. Кво? Кво стана, бе? Силата се пъта пана. Брат, аз точно го щупя, ама ми трябва. Нет! Майко, апара. Не, бе, чакай ти, бе, момчета. Абе, ви... Ви не сте... Оф, заеби. Значи, ви са закъсти. Брин дед, наистина. Ети, все от тези фанали за речичка. А, как да направим играта по-трудно? А, чакай, ги видна. Everything you're fighting for.